Националният стратегически план дава големи възможности за фермерите с дребни преживни животни. За да се възползват от тях обаче са нужни промени в националното поземлено законодателство. Това е заяви за агротиви Симеон Караколев, съпредседател на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация. Чуйте повече! План ще има доста повече възможности за животновете. В това число и е за тези, които отглеждат дребни преживни животни, овце и кози. Но, едно от основните изисквания е този фермер да има земя. Било то пасеща, обработваема земя, земя, земеделска. Алармираме от 3 години, минимум, да не казваме от повече. Говоря специално за пасища че има пропуски 2016 година, когато, е, когато са правени поправките в Закона за стопанисване и ползване на земеделските земи. Има пропуски. Тези пропуски са дали приоритет към 2016 година на фермери, които, как да кажа, стопанисват пасища на десетки километри от своите основни стопанства. Това лишава на много места, казвам на стотици населени места в страната, лишава хиляди животновъди от възможността те да ползват пасеща в собственото си населено място. Това е абсолютно неразумно. Това е в момента ние внасяме в този парламент, внасеме... това е третия пореден парламент, в който ние като организация имаме желание, правим постъпки да се промени закона в тази посока. Първо да се дава приоритет на местния животновът и чак тогава да се дава последващ приоритет на това, кой парцел си ползва. Не се е ли прекрати този пасещен туризъм? Голяма част от тези животновъди може би няма да, как да кажа, да преминат така леко и безпроблемно този програмен период.